Ratko Petrov побежда Николов е втори, а Тотев трети. Сега остава да видим какво време ще регистрира опитния Ratko Petrov. Пилота възпитаник на Националната спортна академия. А това, което мога да добавя за екипа на Bullbet Rally Team, който кара в момента на поредния кръг от Европейския шампионат в Гърция Алфа Рали. Тодор Славов, Добромир Филипов с Рено Клио R3 след вчерашния състезателен ден бяха четвърти в класирането, но се движат на позиция пред основните си конкуренти в групата на шампионата за 10 колела. И така, Добромир Филипов със своя пилот Тодор Славов имат реални шансове да се преборят за европейската титла в купата на Стария континент за двуколесни, т.е. за автомобили с две задвижващи колела. Това, разбира се, ще стане факт едва след края на Рали Елфа и още два кръга или всъщност остава само Ралия Пит в Франция. Сега се връщаме на трасето в Седъл, където да предаваме националния Рали Крос шампионат. Благодарение на сътрудността на община Средец, Политрон България, Комнет комплекс ООД, Хипколор, Аеробион, JBC Industry и Жакен. Публика не трябва да навлиза. Ето той ще издаде това леко на финала и това му коства много време. Което го праща със сигурност след прекия му конкурент. Време за щастие, за... Така се случва.